Новините днес ще видите. Синдикални лидери от комплекс Марица Изток 2 отново поискаха оставката на премиера Николай Денков. Върнаха за доразследване делото Дебора. Прокуратурата ще обжалва. Общината даде зелена светлина за временно облагородяване на пространството зад универсалния магазин. Подробности в новините сега. Дами и господа, добър вечер. Това са новините днес на телевизия Загора. Общинският съветник от Левицата и лидер на КНСБ в ТЕЦ Марица Изток 2 Диан Дяков свика брифинг в БТА. Искаме оставката на премиера Николай Денков още преди ротацията, защото не спази поетите от него ангажименти по подписаното споразумение, каза Дяков. Вижте още. Деян Дяков разкритикува и действията на министъра на енергетиката Румен Радев. Пред журналисти в Стара Загора синдикалните лидери Деян Дяков и Наско Митев предупредиха, че социалното напрежение в комплекса расте всеки изминал ден. По думите на двамата, парите за заплати в Мини Марица Изток вече са свършили. По този повод общинските съветници на Левицата излизат с декларация в подкрепа на комплекса, която предстои да бъде обявена на предстоящата сесия. В нея се посочват стъпки за облекчаване на тежкото финансово състояние на държавните дружества. Като общински съветници от Левицата сме депозирали декларация в Общинския съвет на Стара Загора, в която декларация сме описали проблема и решението. Декларация, с която искаме подкрепата и съдействието на всички групи в Общинския съвет на Стара Загора, независимо дали са парламентарно представени, дали са опозиция, дали са местни партийни структури. Смятаме, че проблема, който залива Стара Загора, тази безработица, която се очертава, е проблем на всички граждани, на всички партии и на всички общински съветници. В декларацията си искаме изслушване на кмета на община Стара Загора или представители на Общинския съвет в парламента, защото явно парламентарно представените ни партии, след като не решават проблема с Марица Изток, явно те не го знаят. Ако го знаят и не го решават, още по-лошо. Дяков и Митев призовават за въвеждане час по-скоро на механизъм за капацитет под формата на стратегически резерв. Сред исканията попада инсталирането на система за улавяне и преработка на въглероден диоксид, разработена от професор Жеко Ганев и фирма Elfitech. Държавата трябва да се ангажира с заплащането на скъпите квоти на ТЕЦ 2. Пропуск на правителството на ГЕРБ е, че не беше осигурен механизъм за капацитет, казват те. Същевременно ставаме свидетели в последните месеци как настоящото коалиционно управление съсипва българската енергетика. От думите на Дяков стана ясно, че обявените 160 милиона лева за държавните въглищни дружества все още не са налични. Дяков и Митев предупредиха управляващите, че при липса на действия започват нови протести. Пловдивския районен съд върна делото Дебора заради допуснати съществени процесуални грешки при досъдебното производство. С това на практика пловдивските магистрати приеха тезата на защитата на Георги Георгиев за допуснати сериозни нарушения при работа на държавното обвинение в самото разследване. Това съобщава сайтът по ТП-то. Съдебният състав смята, че има противоречие между диспозитива и съществената част на обвинението и по-конкретно за обвинението за причиняване на телесна повреда. Според съда, прокуратурата не е описала подробно как точно е било извършено престъплението и какъв е механизмът на причиняване на уврежданията на пострадалата. По време на заседанието стана ясно, че Дебора е поискала да бъде конституирана като граждански ищец и частен обвинител, пише под ТП-то. Внесена е молба за предявяване на граждански иск в размер на 200 000 лева, представляващ обезщетение за претърпени неимуществени вреди от пострадалата, но съдът не е разглеждал искане заради връщане на делото на досъдебното производство. Все пак, при разглеждане на въпросите в разпоредителното заседание, съдът прецени, че пострадалата следва да се конституира като частен обвинител.
Съдебният състав прецени, че делото следва да се гледа при закрити врата заради разгласяване на подробности около интимния живот на подсъдимия и пострадалата. Самата Дебора Михайлова отказа коментар след решението на Темида да върне делото, а защитата й подчерта, че няма да обжалва. Така цялата сага отново започва от А и Б, още от момента на първоначалното разглеждане. Представителите на прокуратурата в залата заявиха, че ще обжалват решението. Съдия Десислава Порязова отказа да промени мярката за неотклонение на обвиняемия и Георгиев остава в ареста. И още по темата, районна прокуратура Стара Загора ще изготви протест срещу връщането от районен съд Пловдив на обвинителен акт за причиняване с особена жестокост на средна телесна повреда за принуда и закана с убийство към 18-годишно момиче. Това се казва в официално съобщение на районна прокуратура Стара Загора, след като вчера състав на Пловдивския районен съд прекрати делото Дебора заради неясно формулирано обвинение. Районна прокуратура Стара Загора ще изготви протест срещу определение от 14 февруари на районен съд Пловдив, с което на прокуратурата е върнато делото спрямо Георги Георгиев на 26 години, обвиняем за три престъпления, за причинена с особена жестокост и по особено мъчителен начин многостепенна средна телесна повреда, за принуда и за закани с убийство спрямо 18-годишно момиче. Протестът ще бъде внесен за разглеждане в окръжен съд Пловдив в 3-дневен срок, се казва съобщението. Причината съдът да прекрати съдебното производство е, че в обстоятелствената част на обвинителния акт е допусната неяснота относно причинената на пострадалата черепно-мозъчна травма. Съдът остави без уважение всички искания и възражения за допуснати други процесуални нарушения, включително и за изменение на мярката за неотклонение задържане под стража спрямо подсъдимия ГГ, взета на 30 юли. И непроменена до настоящия момент. Неуважено искането за частично прекратяване на делото, касаещо едно от обвиненията, а именно това за заканите с убийство спрямо пострадалото лице. Българския лекарски съюз и Националната здравноосигурителна каса не постигнаха съгласие за анекса към Националния рамков договор 2023-2025. Предстои нова среща в края на тази седмица. Това каза председателя на Българския лекарски съюз доктор Иван Маджаров след среща на управителния съвет на съюза с надзорния съвет на касата. Двете страни за сега не са постигнали консенсус по темата за санкциите, които се предлагат в проекта за анекс. В него се предвиждат санкции за болниците, които не успеят да достигнат основните заплати, заложени в колективния трудов договор – 910 лева за санитар, 1500 лева за медицинска сестра и 2000 лева за лекар без специалност. Вероятно анализ показва, че въвеждането на санкции би застрашило съществуването на някои болници, каза доктор Маджаров в отговор на въпрос, кое е било притеснително за надзорния съвет на НЗОК. По думите му имало предложение за отлагателен период за въвеждане на санкциите, за да могат да бъдат въведени новите цени и механизми, предвидени за подпомагане на тези болници. Санкциите са вариант до някъде приемлив да се накарат болниците да повишат заплатите, защото преди време другият начин е бил чрез намаляване на средствата, които те получават по клинични пътеки. Въртим се в порочен кръг по отношение на осигуряване на високи възнаграждения на работещите в болници, които имат затруднения в финансирането от години, каза още докторът. Няма промяна за сега в предвиденото в проекта на анекс средно увеличение на клиничните пътеки с 20-25%. В проекта на анекс се предвижда изследването с ядрено-магнитен резонанс да не бъде вече на разрешителен режим, а ако пациентът се нуждае от него, лекарят ще поиска от здравната каса да му отпусне съответното направление, така че да не се налага чакане с месеци, добави доктор Маджаров. На 17 февруари ще се състои съборът на Българския лекарски съюз, на който се очаква делегатите да обсъдят предложенията в анекса и да гласуват мандат за подписването му. Специализирана полицейска операция за противодействие на битовата престъпност се провери на територията на областната дирекция на МВР. Акцентът – различни направления – криминална, икономическа престъпност, както и спазване на закона за движение по пътищата. Резултатът – проверени са още 1424 лица, 823 моторни превозни средства. Освен това, пунктове за черни и цветни метали, заложни къщи, автоморги, автосервизи и депа, питейни и увеселителни заведения и други търговски обекти. Задържани са 19 лица, от които 11 за съпричастност към извършени кражби. Образувани са 10 досъдебни производства и 7 бързи производства.
Ректорът на Тракийския университет професор Добри Ярков и професор Дарина Заимова, заместник ректор по научната и международна дейност, участваха в семинар «Селско-стопанска политика за Европа, ръководена от хората, какви са възможностите», който се провери на 14 февруари в Европейския парламент в Брюксел по покана на евродепутата Атидже Алиева Вели. Професор Добри Ярков беше сред говорителите в първия дискусионен панел, в който участие взеха общо 5 професори от университетите в Холандия, Белгия, Германия и Франция, съобщават от Тракийския университет. Професор Ярков представи университета в контекста на събитието. Стратегията на Тракийския университет е да насърчи хибридни специалности, които създават широко спектърни комплексни специалисти и наука, отговаряща на изискванията на бизнеса. Приоритетите ни в науката са напълно съобразени с последните национални и европейски стратегически цели, свързани с здравеопазването. Наука в полза на и за насърчаване на модела на приобщаващ и устойчив растеж, предприемачеството, иновациите и развитието на устойчиви икономики, дигитализация и индустрия. Изследванията в тази сфера ще осигурят прилагането на национални европейски политики в областта на индустрията, цифровизацията, околната среда, енергетиката, климата и кръговата икономика. Разработване и внедряване на ефективни системи за производство на енергия, базирани на възобновяеми енергийни източници. По темата на семинара «Селско-стопанска политика за Европа, ръководена от хората, какви са възможностите», професор Ярков изложи няколко аспекта, които имат потенциала на опорни точки за реформиране на обща селско-стопанска политика, а именно холистичен подход към икономически растеж, трансфер на иновации и прозрачност в обществения диалог. В заключение към речта си професор Ярков заяви: Нека обърнем тенденцията и преоткрием пътя на инвестициите, бъдещето и на солидарността със света на земеделието в европейски мащаб. На 20 февруари Младежки общински съвет Стара Загора и клуб по киберсигурност и етично хакерство към гимназия Гео Милев организират инициативата Кибербудни 2. Форумът ще премине в две части, като първата е насочена към учениците от 5 до 7 клас, а темата е безопасно общуване в социалните мрежи. Под формата на дискусии и беседи, те ще овладеят знания и умения за безопасно използване на интернет пространството. Втората част е предназначена за ученици от 8 до 12 клас, от професионални, профилирани и средни училища в Стара Загора. Участниците ще бъдат разпределени в 9 екипа по време на регистрацията. Всеки екип ще получи тема от различни раздели. Дискусиите ще се наблегне на това как младите трябва да общуват помежду си и към кого могат да се обърнат, ако се превърнат в жертва на киберпространството. И накрая, групата С любов за Стара Загора вече има официално писмо разрешение от Община Стара Загора за естетическо оформяне на пространството зад универсалният магазин. Края на миналата година групата излезе с предложение как да бъде организирано пространството там, така че да се превърне в красив градски остров. Тогава общината провокира тази инициатива с първоначалното си решение това пространство да бъде превърнато в временен паркинг. Сега обаче дава зелена светлина на естетическото решение за града ни, макар и временно. Вижте още. В края на миналата година групата С любов за Стара Загора излезе с предложение как да бъде организирано пространството зад универсалния магазин, така че да се превърне в красив градски остров. Тогава общината провокира тази инициатива с първоначалното си решение това пространство да бъде превърнато във временен паркинг. Нека центърът на града ни бъде място за срещи, а не място за паркиране, казаха тогава членовете на инициативната група и постигнаха намерението си. Включително съм радостна да кажа, че вече имаме официално писмо разрешение, че встъпваме в действие. Архитект Паскалев в петък ми изпрати официалното разрешение на общината. От тук трябва да се сортират материалите, да се обърнем към спонсорите за закупуване на някои от материалите и съответно растителност, подходяща за ландшафта. Съответно и общината по ангажименти има работна група, която да планира и да извърши техническата част. Голямата новина е, че общината преосмисля решението си за изграждане на паркинг, а ние се преборихме за едно зелено и красиво кътче, казват от групата.
Пуснахме в страницата си, може би е редно малко повече да разпространим това, което разработката, която предложихме. Ще бъде изключително открито пространство, да, направено с рециклирани материали, различни видове павета. Идеята за паветата долу остава. Остава. Да, разноцветни точно бяха, доколкото си спомням. Има различни форми и големини, съответно. Асиметрия, естетика. Да. Абсолютно. За пейките остана ли вариант? Габионите, да, остана. Колко средства са ви необходими? Ми, не сме ги изчислявали с точност. Чакахме официалния отговор. То буквално е преди няколко дни. Всъщност отговора ви дава карт-бланш да точно започнете така, да действате. Да. Абсолютно. Това е официалното становище на общината, което... И пак подчертаваме. Това е временно пространство. Да. Това е временно пространство, уточняват от групата. Измислихме как бюджетно да облагородим пространството, докато се измисли цялостна концепция за улица Пазарска. Припомняме, от С любов за Стара Загора определиха себе си като ентусиасти с обща визия за артистичното и духовно развитие на града, без политически амбиции. Те вече имат осъществени няколко проекта, което им дава самочувствие и страст да действат. Това са новините днес. Приятна и спокойна вечер от нас.